Опитва там да прилипат няколко близкина, следва твой стрял Стив Финън. Точно сме видяли повторение и на момента, в който като че ли Стив Финън там се намеси решително, за да предотврати гол на вратата на Ливърпул преди около 2 минутки. Фламини постави топката Тил Уолкъта за включили се Арман Траоре и се свиране сега на Траоре. Шкърпа Финън после. Олтуре, Фабрегас за Фламини. Следните 5 минути Арсенал е категорично превъзходство по отношение на състежаването на топката 63 срещу 37%. Какво е за Фламини? Хубаво подаване между двамата. Дълго се той обаче след това отиграването на Екуе към Фабрегас. И успех замисъл за Екуе за този пас на... Няма да става тук, в никакъв случай не може да става. Това е точно положението при което Емануел Екуе и до средеста, да, точно така, тук. В последния момент изстреляли след Фабрегас и успя да изчисти, иначе Пепе Рейна е елиминиран. Това е и... Когато малко по-много дойде подаването на Екуе и сега гол за Ливърпул. Дело на Питър Крал, 42-та минута, не видяхме как се рази тази атака на гостите, тъй като наблюдател повторението са опасностите пред Котерейна. Но важното е, че Питър Крал не открива резултата. Ето го дългото подаване на Пепе Рейна. Крал се пребори за топката. След това я получи от Йосиф Елион, премина покрай Уилям Галас и от не остави никакви шанси на мен. Питър Галас може да не играе редовно за Ливърпул през този сезон, но определено му липсва самочувствие по великолепен начин изигра тази ситуация и прати топката в долния сектор на вратата, пазена от Мануел Муниер. Изключителна точност на Питър Крал. Демонстрира той своята острота още в първите няколко минути на двобоя, когато отново просто с удар извън границата на наказателното поле да затруднил Муниер. Тогава испанецът реагира, но сега бе безпомощен. Питър Крал открива резултата. Ще остави Арсенал веднага да отговори на това предизвикателство. Малко на 8 месеца.